Отново с канала ни ND Automotive. Имаме една Toyota D4D мотора от 2006 Avensis. Гост ни е с Toyota човек, който е известен в TikTok и Instagram. Нека той сам си каже ситуацията и после да видим какво ще бъде решението. Сутринта се качвам след работа, паля, няма никой. Дадоха ми ток съответно, цял ден я карах. След това я загасих за един час, викам, пак нали, ще обикалям малко, обаче няма никой. И се чудя какво да правя. Звъннах пак, дадоха ми ток и сега се чудя, нали, трябва ли да сменям акумулатора, не знам, ти ще кажеш. Преди да продължим с проблема, да вмъкна, че са пробвали първия път да подадат ток с масово купуваните кабели от бензиностанция и така нататък. И не са успели, ходили са да вземат, момчето ми звънна, пратих кабели правени, колата запали, още се слагат на кабели. Внимавайте много с тези кабели, да не се залъжете, че проблема е друг по автомобила и така нататък, защото имат много проблем с щипките и въпреки че са ефтини, може да ви изиграят лоша шега. Може да се преправи щипката, кабела не е много дебел, но за автомобил става, но проблема реално е щипката и захващането на кабела. Ясен е проблема, ориентираме се към акумулатора, подаден е ток нормално, че е той. Но въпреки всичко, един съвет, не хуквайте веднага да купувате акумулатор, направете се замерването, ако има възможност, защото в случая не е обърнал внимание предния ден. В случая е нямало индикация за неработещо динамо по таблото, така че най-вероятно нали, ще се направи замерването, ще се поръча акумулатор, стартера върти, нали, след като се подаде ток. Вземем си мултиметъра и правим стандартните замервания, да видим дали динамото зарежда и дали акумулатора държи ток и така нататък. Запалихме автомобила, подърдихме акумулатора и ще замерим дали алтернатора зарежда, за да видим да сме сигурни при поръчката на акумулатора. Говорили сме и в други видеа, внимаваме винаги прав ток, акумулатора 12 волта, слагаме си го на резерв 20 волта. Зарежда перфектно, ще пуснем и фарови да видим. Алтернатора зарежда абсолютно в нормите. А след като сме замерили алтернатора, следващата стъпка преди да тръгнем с подмяната на акумулатора е да замерим и отечката. Също е видео за отечка, което може да видите в канала ни и пристъпваме към тази стъпка. Замеряме отечката. 0,5 говорили сме също в другото ни видео. В нормата, така казвам, под 0,5 е, така че и от към отечка колата е абсолютно безупречна. Няма отечка, така че проверени са детайлите. Поръчваме акумулатор. Утре сутрин ще бъде тук. Сменяме го и знаем, че след като всичко останало сме проверили, автомобилът ще си бъде наново изрядно в движение. Няма да се налага сутринта да му подава ток и така нататък. Това беше и видеото. Ударете един лайк, subscribe, за да може да развиваме канала, да очистим видеята, защото малко трудно се получават, когато сме доста ангажирани. И ще се радвам да се видим в следващото видео.